Здравейте, в днешния клип ще ви покажа какво има в моята пенинг кутия. Не съм виждала какво има още, така че сега ще отворя. Той ще махна опаковката. Кутията е много сладка на вид. Сега за първи път ще отворя. Ето. Ама че е доста трудно ще стане. И така изглежда. Картичката пак напише името. И Venus Beauty Box номер 20 се казва. Първото нещо е на лакме, нещо за коса, слънцезащитен шампуан, интересно и слънцезащитна маска, като е селекция от мостички, мисля, по 10 мл. Revlon червил балсам, оригинален размер. О, това е супер, хора! Имаме неща на All Nature, сапуни, или има няколко вида с жасмин, с кафе, с мед, с анджелика. Ще видя на мен какво ми се паднало. Нещо, което се знае, че ще има е на Батисте мостичка от техния шампуан. И това е четка за грим. И последното нещо е един лак на Буржуа, като е селекция, или ще бъде лак, или си крем, така че нека да видя какво е в моето. Много се вълнувам, защото тия този път е хубава. Така, нека видим сега нещата. Това е малкото шампуанче. Сухо шампуанче. Шампуанче. Уха е... Не знам за сега. Нормално уха е като този на Саяс. Също нещо виждам един ментов лак на Буржуа. Казва се So Glossy, като е номер 04. Аманде Делфие или нещо такова. Тук виждам сапуна на All Nature, който е с анджелика и арганово масло. Вече официално имам всички неща от тази серия. Уха е невероятно и ще си го ползвам. Защото са много хубави тези сапунчета. Ето го мостичка от си крема, ще я пробвам. На мен за нещастие ми се е паднал гланца. Аз много исках чъби стика, но нищо. Пък и то червен цвят, което си е доста плашещо. Не знам дали има номер. Да, има 046. Ето 046 номер. Sizzle Canicule или нещо такова. Повече не може да фокусира. Ако искате, ще ви направя ревю или нещо подобно, защото цветът е малко плашещ за мен, защото аз не нося такива ярки цветове, но ще го пробвам задължително. На мен би трябвало да ми се паднала маската според мен, но не съм сигурна. Не знам дали ще пробвам, защото не съм ползвала до сега слънцезащитна маска или каквото и да е, или шампуан за коса. И тук съм се объркала. Това е просто за отстъпка на четки. Хубави са. На пръв поглед. Сега се сетих това. Мисля, че беше за четките да се слага отгоре на тях, само да намеря къде е брошурката. Да, аз не ги видях. Това е протектор за четки за грим. Когато се измиват, аз съм слушала за тях. Когато се измиват, се слага отгоре, лежеше и се слага отгоре на четката. Това бяха нещата в кутията. На вас харесаха ли ви? На мен ми харесаха. Ще си ги използвам всичките, като сапуна, лака, гланца. И да, това беше път. Надявам се ви хареса. Ако е така, чао и до скоро!